И здравейте хора, аз съм Трейдър и днес ще говорим за най-опасните и най-високите водни парзалки. Това е топ 10 видео, това е първото видео за топ 10 и дано да ви хареса. Номер 10. Това е парзалката Free Fall. Тя се намира в Португалия. Парка се казва, нарича се Aqua Park Show. То е 105 фута, т.е. 32 метра. То е доста висока парзалка, която е отворила в 2015 и е голям хит в Португалия. На номер 9 е парзалката Expirava. Тя се намира в Бразилия и парк се казва Hot Park. Това прилича от някой студентски парк. Той е 105 фута, т.е. 32 метра. И младите, студентите и тинейджерите ходят в този парк и е много популярен за Бразилия. Номер 8. Това на номер 8 парзалката се казва Hurricane Slide. Тя е висока 108 фута, т.е. 33 метра. Човек се движи с 80 км в час в нея. Тя се намира във Франция и парк се нарича Splashworld Provence. Парк е бил построен от Полин. На седмо място е парзалката Summit Plummet. Тя се намира в Флорида. Парк се казва Walt Disney World. Парзалката е 120 фута и 36 метра. Човек може да се движи в нея с 86 км в час. Построена е от Диснейленд и е много известна за децата. И това е един голям хит за Флорида. На шесто място е Deepwater Dive. Тя се намира в Кентъки и парк се казва Kentucky Kingdom and Hurricane Bay. Тя е висока 121 фута, т.е. 36 метра и 900 см. Тя е най-високата парзалка за Северна Америка. И номер 5. Номер 5 е Captain Spacemaker. Captain Spacemaker се намира в Венеция, Италия. Парк се нарича Aqualandia. Тя е 132 фута, т.е. 42 метра. Може да се движи с 100 км в час. Тя е перфектна за семейство, защото съдържа 4 човека. На номер 4 е парзалката Insano. Insano се намира в Бразилия. Парк се нарича Beach Park. Тя е висока 135 фута, 41 метра. Тя се движи с 105 км в час. Това е колкото кола бързо. И тя е най-голямата фристендинг парзалка в целия свят. На номер 3 парзалки. На номер 3 е парзалката Килиманджаро.
Тя се намира в Бразилия. Парк се нарича Aldeias das Águas Park Resort. Тя е 164 фута, 349 метра. Тя се притиска с 97 км в час. Не е бързо колкото Инсано, но е доста дълга. И тя държи рекорда за най-високата и най-дългата пързалка в света. На номер 2 е пързалката Зимбабве. Тя се намира в Индиана. Парк се нарича Holiday World and Splashing Safari. Не го казвам правилно. Тя е 102 фута, 31 метра и 100 сантиметра. На номер 1. Големия номер 1. Е пързалката Веръкт в Канзас и тя се нарича, парк се нарича Шлитербан, Канзас Сити. Тя е затворена вече, защото стана изключително с инцидент с умряло детенце на 10 години и тази пързалка е 168 фута, почвам да говоря на английски, 7 инча и 50, в метри е 51 метра и 380 сантиметра. Тя е отворена на юни 10 2014, но вече е затворена. Едно да ви хареса този топ 10. Това е първото клипче на топ 10. Ударете за лайк бутон и ако не сте сабскрайбнете се. Не знам дали ще има още топ 10, но исках само малко да кажа, че вече няма да има само League of Legends клипчета. Вече първите ми 2 клипчета са League of Legends, но означава, че моят канал е само League of Legends. Аз ще вземам на различни игри, да може да реагирам. Вашето канал за всичко, само вие трябва да ми пишете какво трябва и знам да ви хареса клипа. Чао, чао!